Съдружие от Асен Разцветников. Един ден частите на тялото човешко, като им се видяло много тежко да работят едни за други, започнали да хвалят своите заслуги, а подирто и се запрепирали за нещо и свадили се най-накрай горещо. Не щем да работим все ние и двете самички, започнали ръцете. И ние не щем да носим всички, добавили нозете. Бре, чудо голямо, и ние за себе си ще гледаме вече само, откликнали очите, че от всите за нас се пада работа най-тежка. Да бдим и се въртим през целия ден на въртележка. И нам не ни се никак вече слуша, че бе и без той дошло до гуша, рекли ушите. Слух ти през делничните дни и през нощите, а дойде ли неделя да починеш? Хай, върви да слушаш тъпани и гайди. Та щурили сме ние тогава да дъвчем за Господня слава, обадили се и устата. Щом ще е така и аз ще ви река, откликнал се възрадвани стомах. От днес не смилам вече ни трошица, а то се май превърна бях на междуселска воденица. Бе, тая работа е малко опак и някак си не чини, въздъхнала главата. Но пък не ще е зле и моят мозък малко да почине. И тъй от безразсъдството обзети, престанали да работят ръцете, престанали да ходят вечно зете. Не гледали очите, не слушали очите. Мълчели и не дъвчели устата, стомахът не приемал вече храната. За никого не мислела главата. А изоставеното тяло безпомощно по тореха лежало. Лежало си по гръб и тихо плачело от глад и скръб. И почнало то бързо да линее, да страда, да более, да слабее, а заедно с него и ръцете, а заедно с него и нозете, очите, ушите, стомахът, устата и главата. Изминал ден така и два дори. И ето, че на третия, взори, ръцете се разшавали самички. Събрахме тук за всички, събрахме цяла кривачка трошички, отронени от палави деца. Сдъвчете ги, о златни остица. Ала макар и гладни, там устата все още си стоели на ината. Не ще ме! Сдъвчете ги, дявол ще ви вземе, обадила се кипнала главата. Не виждате ли, че ще си измреме, че всички тук ще пукнем от глад, стои несъгласие и то си над. Така е, право е, рекли очите. Самата истина, добавили ушите. Смилете се най-после и дъвчете, примолили се тихичко нозете. И аз се вече приготвих, хай почнете, рекал стомахът. И ей, устата с усмивка плаха, поела сухите трошици. И тъй от него час заработили пак ръцете, запривкали нозете, започнали да гледат пак очите, започнали да слушат пак ушите, старателно задъвкала устата, стомахът мелял ден и нощ храната и мислела за всички пак главата.